Имаш ли усещането, че живееш на автопилот като марионетка, дърпана от страховете си, от чуждите очаквания, от безкрайния поток на информация, която те парализира вместо да те освобождава? Повечето хора прекарват целия си живот в това състояние. Реагират вместо да действат. Тонат в море от решения, които всъщност никога не вземат. Оправдават се вместо да поемат отговорност. И най-лошото, те дори не осъзнават, че са затворници в собствения си ум. Днес ще ти покажа нещо, което японските самураи знаеха от преди векове. Ментално състояние е толкова мощно, че когато го постигнеш, хората около теб ще усетят, че нещо се е променило. Няма да могат да го обяснят, но ще го почувстват. Ще видят в теб нещо различно. Нещо, което им липсва. И това ще ги накара да те уважават или да те избягват, защото твоето присъствие ще им напомня за всичко, което те не са. Но да си кажем истината направо. Не си тук, защото животът ти е перфектен. Си тук, защото нещо не работи. Може би се будиш всяка сутрин с тежест в гърдите. Може би имаш цели, за които само говориш, но никога не действаш. Може би се чувстваш като самозванец в собствения си живот, като че ли гледаш някой друг да живее зад твоите очи. И докато се опитваш да намериш решението навън, в поредната мотивационна реч, в поредния курс, в поредния съвет от някой, който дори не знае какво преживяваш, истинският отговор е толкова близо, че не го виждаш. То е в начина, по който мислиш, в начина, по който позволяваш на ума си да те контролира вместо ти да контролираш него. Преди да продължа нататък, искам да те поканя да направиш нещо. Абонирай се за канала, ако все още не си го направил, и остави коментар, като ми кажеш какво точно те спира да действаш по целите си. Какъв е твоят най-голям вътрешен враг? Отговорът ти може да те изненада и помага на този материал да достигне до повече хора, които имат нужда да го чуят. Благодаря ти. Представи си човек, който е успешен отвън, но се разпада отвътре. Професионалист на 30 и няколко години с добра работа, семейство, стабилен доход. На хартия всичко изглежда наред. Но вътре царува хаос. Всяка сутрин се събужда с тревожност за деня, който предстои. Прелиства безкрайно разговори в главата си, анализира всяко казано нещо, всяко решение. Прави избори не въз основа на това какво иска, а въз основа на страха си от чуждото мнение. Познато ли ти звучи? Разбира се, че звучи. Защото това не е история на един човек. Това е епидемия на нашето време. Живеем в ера, в която имаме достъп до повече информация от всякога и въпреки това сме по-парализирани от всякога. Знаем какво трябва да правим, но не го правим. Знаем какво е правилно, но избираме лесното. Знаем какво ни разрушава, но продължаваме да го правим. Проблемът не е в липсата на информация. Проблемът е в това, че твоят ум е превърнат в бойно поле. И ти губиш всяка битка, защото се бориш със себе си, вместо да се бориш с реалните предизвикателства. Японците са познавали тези симптоми от векове. Толкова добре са ги познавали, че са създали цял философски подход за справяне с тях. Те го наричат мушин, буквално преведено означава ум без ум или неум. Но не се заблуждавай от името. Това не е някаква мистична концепция за изпразване на ума. Това е нещо много по-практично и много по-революционно. Това е способността да действаш без намесата на прекомерното мислене. Миямото Мусаши, великият японски самурай, който никога не е загубил дуел, е написал нещо, което звучи просто, но е смазващо по дълбочина. Той казва, че в момента на битката умът ти трябва да бъде точно същият, като когато пиеш чай. Без възбуда, без страх, само присъствие. Как е възможно това? Как да останеш спокоен, когато някой се опитва да те убие? Отговорът на Мусаши е брутален в своята простота. Ти не потискаш страха. Ти тренираш ума си да не реагира на страха. Ти ставаш някой, който не се нуждае да реагира на страха. И тук е жестоката истина. Твоят живот не се различава толкова много от дуел с меч. Не в буквален смисъл, разбира се. Но всеки път, когато ти се представи възможност, имаш два пътя. Да действаш или да мислиш, докато възможността изчезне. И повечето хора избират второто. Не защото искат, а защото са обучени да правят това. Училището те е научило да анализираш.
Пазарът те е научил да сравняваш. Обществото те е научило да се страхуваш от грешките. И сега си затворен в безкрайен цикъл на свръхмислене. Мислиш, анализираш, планираш, но никога не действаш. Докато накрая не остане само съжалението. Какво щеше да стане, ако бях опитал? Но има изход. И той не включва повече мислене. Той включва по-малко мислене. Включва разбирането на концепцията Мушин, състоянието, в което действаш без предубеждения, в което течеш без съпротива, в което живееш без затвора на прекомерното мислене. Изследователи от неврологичния отдел на Станфорд са открили нещо фасциниращо. Когато анализираха мозъците на хора по време на периоди на върхово представяне, спортисти, артисти, предприемачи, хирурзи, те открили, че префронталният кортекс е бил по-малко активен. Това е частта от мозъка, отговорна за съзнателното мислене, планирането и анализа. С други думи, когато си в най-доброто си представяне, мислиш по-малко. Друго изследване измерва времето за реакция на елитни атлети и открива, че когато се опитват съзнателно да контролират движенията си, представянето им пада. Защо? Защото автоматичната двигателна система на мозъка е безкрайно по-бърза от съзнателното мислене. Обработваш приблизително 11 милиона бита информация в секунда, но само 40 достигат до съзнанието ти. Останалите се обработват автоматично. И когато се опиташ да доведеш всичко до съзнание, претоварваш системата. Това е като да караш кола и да мислиш за всяко движение. Сега ще завърна волана на 15 градуса. Сега ще натисна педала с 20% сила. Ще катастрофираш, защото шофирането не е нещо, за което мислиш. То е нещо, което чувстваш. Самураите са знаели това преди 400 години. Днес го наричаме състояние на поток. Но това е същата концепция и същата истина. Но Мушин е само началото. Мусаши е учил и друга концепция, която е от критична важност. Той я нарича Зансин. Буквално преведено означава ум, който остава, или остатъчен дух. Това е състоянието на бдителна релаксация и устойчиво съзнание, което продължава след завършването на действието. В бойния контекст това означава да не сваляш гарда след успешен удар. В естетичен контекст това е резонансът или ехото, което едно действие или обект оставя в пространството, след като е прекратено. В твоя живот това означава да не изключваш ума си веднага след като свършиш задача. Колко пъти си завършил проект и веднага си релаксирал напълно? Колко пъти си постигнал цел и си спрял да тренираш? Колко пъти си решил един проблем и си игнорирал признаците за следващия? Зансин те учи да поддържаш съзнанието си след действието, защото битката не свършва, когато врагът падне. Тя свършва, когато си в безопасност. И в живота това означава, че успехът не е дестинация. Той е процес, който никога не спира. Спри за момент и си задай този въпрос честно. Действително ли тренираш ума си или просто се надяваш, че ще стане по-силен сам? Остави отговора в коментарите. Понякога простото изписване на нещо създава промяната, от която се нуждаеш. Сега нека ти представя още една концепция, която е абсолютно критична за изграждането на несломима ментална сила – Фудошин. Буквално преведено означава неподвижен ум. Това е състояние на невъзмутимо спокойствие и непоклатимост. Това е тихо и стабилно мъжество, което не се влияе от външни фактори, било то физически заплахи, илюзии или изкушения. За разлика от твърдостта, това е динамична стабилност, като планина, която не се движи от вятъра. Не става въпрос за липса на емоции, става въпрос за това емоциите да нямат власт над действията ти. Повечето хора са емоционални роби. Гневът ги кара да казват неща, които съжаляват. Страхът ги кара да избягват неща, които знаят, че трябва да направят. Удоволствието ги кара да разрушават това, което са изградили. Те са марионетки на емоциите си. Фудошин е обратното. Това е способността да чувстваш емоцията, да я разпознаваш, но да не й позволяваш да контролира действията ти. Когато имаш Фудошин, можеш да усетиш страха и пак да действаш. Можеш да усетиш гнева и пак да реагираш с мъдрост. Можеш да усетиш умората и пак да продължиш.
Професор по психология от Йейл отбелязва, че индивидите, които развиват това ниво на вътрешно овладяване, често показват това, което изследователите наричат психологическа устойчивост. Способността да поддържат когнитивна функция и емоционална стабилност при екстремен натиск. Това, което Мусаши е открил преди векове, съвременната неврология сега доказва. Менталната сила може да бъде развита и укрепена като мускул. Но как точно тренираш ума си да постигне фудошин? Започваш с малките неща. Когато усетиш импулса да проверяш телефона си, забележи импулса, но не действай по него. Когато усетиш, че искаш да кажеш нещо в разгорещен разговор, забележи желанието, но остани тих. Това звучи просто, но в началото е мъчение. Тялото ти иска да реагира. То е обучено да реагира. Но всеки път, когато не реагираш, ти укрепваш мускула на самоконтрола. Всеки път, когато усетиш емоцията и изберем да не й се подчиняваш, ти изграждаш фудошин. И с времето нещо се променя. Това, което преди те разтърсваше, сега те докосва едва. Това, което преди те парализираше, сега просто е информация. Ставаш като скала в бурно море. Вълните се разбиват в теб, но ти не се движиш. Има още една концепция, която трябва да разбереш. Мусаши я нарича хейджошин. Буквално означава всекидневен ум или обикновен ум. Това е поддържането на нормалното или всекидневно ментално състояние дори в ситуации на екстремна криза или битка. Идеята е, че не трябва да има разлика между ума, който пие чай, и ума, който държи меч. Това е трансцендиране на паниката чрез нормализиране на хаоса. Колко пъти си видял някой да се напрегне преди важна среща или презентация? Те мислят, че трябва да влязат в специално ментално състояние. Те мислят, че трябва да се мобилизират. Но това всъщност ги прави по-слаби. Хейджошин те учи, че най-силният си, когато си просто себе си, когато не се опитваш да бъдеш никой друг, когато не се опитваш да се повишиш или понижиш, когато просто си там, присъстващ, ясен, спокоен. Това не означава, че не се грижиш. Означава, че грижата не те разрушава. Означава, че можеш да гледаш на най-важното нещо в живота си със същото спокойствие, с което гледаш на чаша вода. И когато постигнеш това, нещо магически се случва. Хората около теб започват да усещат нещо различно. Те не могат да го обяснят, но те знаят. Има спокойствие в теб, което ги кара да се чувстват едновременно удобно и некомфортно. Удобно, защото знаят, че могат да разчитат на теб. Некомфортно, защото присъствието ти им напомня колко реактивни са те. Изследователи от отдела по експериментална психология в Оксфорд са показали, че хората, които поддържат емоционална последователност в различни контексти, се възприемат като по-лидерски и по-надежни от околните. Но нека бъдем още по-конкретни. Как прилагаш всичко това в реалния живот? Защото да знаеш тези принципи е едно, да ги живееш е съвсем друго. В работата си помисли за натиска, сроковете, изискванията, може би дори и несигурностите. Повечето хора реагират импулсивно, давят се в безпокойство или замръзват пред предизвикателството. Те се оплакват от обстоятелствата си, обвиняват шефа си или си измислят извинения защо не могат да успеят. Но Мусаши не е реагирал. Той е отговарял с стратегия, с присъствие, с майсторство. Когато е изправен пред труден противник, той не е паникьосал. Той е анализирал, адаптирал се и е изпълнил. Прилагането на този начин на мислене в ежедневието ти означава да си наясно какво е под твой контрол. Не можеш да контролираш настроението на шефа си, но можеш да контролираш отговора си. Не можеш да контролираш пазарните условия, но можеш да контролираш подготовката си. Не можеш да контролираш офис политиките, но можеш да контролираш професионализма си. Става въпрос за действие с прецизност, не с импулс. Ставаш някой, който не се разклаща лесно, защото знаеш къде стоиш. Когато другите губят разума си, ти си спокойното присъствие, към което хората се обръщат за лидерство. Професор по психология на управлението от Northwestern University е открил, че служителите, които развиват този тип ментална устойчивост, са 31% по-продуктивни и 37% по-вероятно да получат повишения. Те не са задължително най-талантливите, но са най-надежните под натиск. В
В отношенията си помисли колко пъти влизаш в конфликти, защото не знаеш как да слушаш, защото не улавяш момента да отстъпиш или да говориш с мъдрост. Колко често позволяваш на емоциите да отвлекат отговорите ти. Мусаши е чел движенията на противниците си, преди дори те да атакуват. Можеш да правиш същото емоционално. Да долавяш сигналите, да слушаш с внимание, да избягваш ненужни войни. Това означава да знаеш кога да говориш и кога да останеш тих. Означава да разбираш, че спечелването на спор често означава загубата на отношението. Означава да имаш силата да се извиниш, когато грешиш. И мъдростта да поставиш граници, когато си прав. Повечето конфликти в отношенията не са за повърхностния проблем. Те са за по-дълбоки нужди от уважение, разбиране или сигурност. Когато научиш да четеш тези подводни течения, можеш да се справиш с истинския проблем, вместо просто да лекуваш симптомите. И това също е да бъдеш воин. Най-силните хора не са тези, които доминират над другите. Те са тези, които са овладели себе си достатъчно, за да извадят най-доброто от другите. Но най-важното приложение на всичко това е в личното ти развитие. Знаеш ли този страх, който те спира да започнеш нещо ново? Това чувство, че не си готов? Гласът в главата ти, който казва, че трябва да изчакаш перфектния момент, или че нямаш достатъчно опит, или че може да се провалиш. Мусаши не е чакал да бъде готов. Той е тренирал, докато се бори. Всяка грешка е била урок, всяка трудност – шанс да расте. Той е разбирал, че готовността не е предпоставка за действие. Действието създава готовността. Менталността на воина превръща всеки труден момент в тренировъчно поле. Онази възможност за публично говорене, която те ужасява. Тренировъчно поле. Онази бизнес идея, която изглежда твърде рискована. Тренировъчно поле. Онзи разговор във връзката, който избягваш. Тренировъчно поле. Няма поражение за тези, които решават да се учат от всичко. Животът няма да те пощади, но можеш да решиш да го посрещнеш с кураж, с стратегия и с цел. Изследовател в психологията на развитието от Yale University е проследявал индивиди за период от 20 години и е открил, че тези, които приемат предизвикателствата като възможности за растеж, показват значително по-високи нива на удовлетвореност от живота и постижения в сравнение с тези, които избягват трудностите. Сега искам да направиш нещо неудобно. Коментирай по-долу и признай едно нещо, което избягваш, защото се страхуваш. Без осъждане тук. Осъзнаването е първата стъпка към трансформацията. Има още една концепция от учението на Мусаши, която е абсолютно революционна. Той я нарича ку – празнотата. Но не се заблуждавай. Това не е нихилистична празнота. Това е празнота като потенциалност. В неговата философия на петте пръстена, ку е петият елемент. Той представлява празното пространство, в което формата и енергията могат да се появят. Това е субстратът на креативността и спонтанността. Когато Мусаши говори за ку, той казва следното. В празнотата има добро, но не и зло. Мъдростта съществува. Принципът съществува. Пътят съществува. И умът е празен. Това е най-високото ниво на овладяване. Когато техниката е толкова интернализирана, че изчезва, остава само празнотата. Правилното действие се случва без съзнателна мисъл. В празнотата има добродетел и абсолютна яснота. Егото изчезва. Ти не можеш да достигнеш до ку, защото вече си в него. Помисли за това. Когато си бил дете, не си мислил за играта. Просто си играл. Когато си бил напълно потопен в нещо, което обичаш, не си мислил да го правиш. Просто си го правил. Когато си преживявал най-добрия си момент на поток, не си се опитвал да влезеш в потока. Просто си бил в него. Ко не е нещо, което учиш. То е нещо, което си спомняш. Става въпрос за отучване на свръхмисленето. Става въпрос за преучаване да живееш без илюзията на тотален контрол. Става въпрос за връщане към естественото състояние преди целия страх. Всички очаквания, всички гласове, които ти казват, че трябва да си сигурен преди да действаш. И тук е окончателният парадокс. Ти вече си това, което търсиш. Проблемът не е, че нямаш сила. Проблемът е, че си я покрил под пластове на страх, на съмнение, на условности, на външен шум.
Истинската трансформация не е добавяне на нещо ново. Това е премахване на всичко, което не си ти. Това е изчистване на всичко, което е било наслоено върху истинската ти природа. Професор по когнитивна наука от Оксфорд е открил, че индивидите, които развиват този вид ситуационна осъзнатост, показват подобрена активност в мозъчни региони, свързани с разпознаване на модели и предсказващо обработване. По същество те стават по-добри в това да виждат това, което другите пропускат. Те не са ясновидци. Те просто са по-внимателни. Сега нека ти дам конкретни практически стъпки. Не теория, не философия. Действия. Първо, премахни договарянето. Избери една сутрешна задача. Студен душ, четене, тренировка. Когато мисълта не искам се появи, разпознай я като врага и действай в рамките на 5 секунди. Не дебатирай, не анализирай, просто действай. Второ, отрежь излишното. Намали драстично цифровия шум. Ако известието не помага на целта ти, то е вражеско острие. Премахни всички известия, които не са абсолютно необходими. Твоето внимание е най-ценният ти ресурс. Защитавай го като крепост. Трето, спечели малката битка. Подреди масата, измий чиниите, отговори на имейл. Направи всяко нещо така, сякаш то е единственото нещо, което има значение. Начинът, по който правиш малките неща, е начинът, по който правиш всичко. Четвърто, ритуалът на Зансин. В края на деня рефлектирай. Къде се договорих с слабостта си днес? Не се обвинявай, просто приеми и планирай утрешната атака. Пето, практикувай наблюдение без реакция. Когато усетиш силна емоция, гняв, страх, възбуда, просто я наблюдавай. Не действай по нея. Не я потискай. Просто я гледай като облак, който минава по небето. И шесто, създай един нов закон за себе си. Никога не започвам деня като реакция. Първото нещо, което правя, е нещо, което съм избрал предварително, а не нещо, което телефонът ми казва да направя. Тези стъпки може да звучат просто, но простотата е най-трудното нещо за изпълнение, защото простотата изисква дисциплина. И дисциплината изисква да откажеш 1000-кратно удоволствията, които умът ти иска. Ако искаш да имаш ментална сила, която плаши другите, трябва да платиш цената. И цената не е пари, не е време. Цената е комфорт, цената е удоволствие, цената е егото. Ти трябва да бъдеш готов да се откажеш от версията на себе си, която се договаря. От версията, която иска лесния път. От версията, която търси одобрение. От версията, която се страхува от неудобството. Защото истинската сила не идва от добавяне на неща. Тя идва от премахване на всичко, което пречи. Мусаши е казал нещо, което трябва да впиеш в костите си. Няма нищо извън теб самия, което може да ти позволи да станеш по-добър, по-силен или по-бърз. Всичко е вътре. Всяко извинение, което си казваш, е лъжа. Всеки страх, който те спира, е илюзия. Всяко отлагане, което оправдаваш, е предателство към потенциала ти. Животът няма да почака да си готов. Противниците няма да почакат да си тренирал достатъчно. Възможностите няма да почакат да преодолееш страховете си. Единственото време, което имаш, е сега. Единственото действие, което има значение, е следващото. Единствената битка, която трябва да спечелиш, е тази в собствения ти ум. И тази битка не приключва никога. Всеки ден е нова битка. Всеки момент е нова възможност да избереш силата вместо слабостта, да избереш присъствието вместо разсейването, да избереш действието вместо анализа. Ако това видео промени нещо в теб, те каня да се абонираш за канала, да оставиш лайк и да коментираш. Какво ще направиш различно, като започнеш незабавно? Не утре, не следващата седмица. Днес, сега, в следващия час. Защото разликата между този, който си, и този, който искаш да бъдеш, е това, което правиш в следващия час. Ще те видя скоро. Реакцията е слабост. Отговорът е сила. Умът без контрол те притежава. Тихият ум е непобедим.